И какво са хора, аз съм Тиетимир и днес искам да кажа, че ще направя една реклама на Deadlox FTL и Deadlox FTL. Та това му е канала. Да. Снима на Гарио, прави интрота, ревюта, информационни крипчета за копирувачи и такива неща. Описанието му е: здравейте, казвам се Дидо и се занимавам с интрота, банери и още неща. Мечтата ми е да достигна 100 абоната, ще правя giveaway и томболи. Да, правя ти реклама. Окей, аз тук направих твоите спристи, малко ще да. Това е общо взето за рекламата. Знам, че беше кратко, но просто няма какво да направя, пък и да. И да, хора, това ще е от клипа. Надявам се клипа да ви е харесал. Може да се абонирате за него, да лайквате, да коментирате, се абонирате за още реклами и да, чао. И между другото правя реклами, който иска, скайпа ми е в описанието. И да, чао. Кажи чао, Чао. И да, чао.